как за 6 месеца преобразих ногтите си от това в ето това. Този палец го игнорираме, той по принцип не расте. Искам да вметна, че аз не се занимавам професионално с ногти. Да, правя си ги вкъщи, но си е изцяло на моята глава. Да, обичам да ходя на маникюр, но предпочитам да го правя от вкъщи, за да спестя някой лев. И ето точно какво правя. Крем за ръце. Винаги имайте крем за ръце в себе си. Аз имам сигурно едни 10 крема за ръце изкъщи. Най-обикновения, най-ефтиния, дръжте ги тези ръце хидратирани. Всички знаем, че препарати, миене на чини и тъм подобни увреждат хипер много ногтите, но леко контравършъл на цялото това е, че миейки чини, всъщност ногтите ви се хидратират и растат по-бързо от водата. Да го знаете. Обаче, ако сте като мен и вашите ногти са едни такива чупливи, аз съм двете крайности. Или са прекалено твърди като стъкло и се чупат изключително лесно, или са толкова меки, че са като някои листи се гънат. Затова идва и следващата стъпка – гел от вкъщи. Аз предпочитам от вкъщи, защото имам нужните материали, ще ви кажа какво ви трябва и горе-долу имам някакви знания да си правя ногтите от вкъщи. Пътите, в които аз съм ходила на маникюр в някой салон е било за колаборации и тъм подобни, иначе аз лично го считам за доста скъпо удоволствие и с малко дете и разходите, които си имам, не е моето да го давам месечно. Гел е едно от нещата, което първо ми пречи да си гриза ногтите, второто, което пази ми ги като мия чини, ползвам препарати и тъна. Така, дисклеймър преди да кажа каквото и да било за това как си правя ногтите, аз не съм професионалист. Моля, не взимайте тези съвети при сърце и ако имате възможност, отидете на маникюр и може да поискате сходно на това, което правя аз, или просто си направите някакъв бейсик маникюр и да поискате повечко база, за да са ви по-дебели и да седат по-запазени. Стъпките обаче, които правя аз с една пила, леко надирам нокътя. Не го препилвам, леко надирам, за да мога да захвана базата. Слагам си ето това чудо, което си взех от китайския магазин, води се обезмаслител, мирише яко се едно на оцет и бензин, нещо 2 в 1. След като ногътя се обезмасли, си слагате праймър. Този се води, че ето така, без да го печете, си засъхва и няма проблеми. Аз го слагам за 30 секунди в печката. Слагам много тънко база. Това е първото нанасяне на база. Аз в момента съм само с база и топлак и ще ви обясня защо. След като сложите базата, изпичате за точно може би 10-15 секунди, колкото да не се разтече навсякъде и си потапяме ногтите в ето това. Акрилна пудра. След това си слагам още 2-3 пъти от базата, за да се изграда въпросния тук апекс, каквото му викат там. Не, че ми е много сполучливо на всичките ръце, но да кажем, че има някакъв. Да не е без хич. И като вече съм доволна с дебелината, минавам към топ лак. И тъй като съм гаден пушач, минавам и с безцветен лак, защото ето виждате този тук колко е жълт, поне мога да го махна с лъкочистителя и да не е толкова жълт. И просто подменям ето този тук. Ето тук може да видите ногтите ми преди да си ги оправя, колко бяха израснали за горе-долу 1 месец. Права си ги от вкъщи, да, не изглежда перфектно, тук там слагаме някакъв цвят, но това цялото, всичкото това е поддръжка от август до сега. Естествено, ако имате възможност, отидете на маникюр да ви го направят, но тъй като аз нямам и предпочитам от вкъщи и си ги правя от вкъщи. И вече може да видите, това е естественият ми нокът. Не знам доколко може да видите, но е по-бяло заради въпросната акрилна пудра. Това е. В момента ще седа само с това върху ногтите, защото просто много ми харесват така. Иначе се чудих дали да не сложа някакъв цвят или да не сложа пак червеното. Но така ми дава малко повече свобода, просто да взема някакъв лак за 2 евро, да си намацам ногтите и тада. И вече от тук нататък идва момента, когато си подкасявате ногтите, сменяте формите и гледате да ги пазите максимално. Затова аз лично съветвам, ако имате как, малко по-дебел да ви е гела. Не за друго, ще ви запаси вашите ногти, ако си ги гризете, няма да може да ги изгризете. И това е. Търпите няколко месеца и се оправят. Дори да стигнете отново до този момент, в който ги изгризете до дъно, тъй като снимката първоначално, която ви показах, е
След като отново си бях оправила ногтите, дойдох в Швейцария, нервирах се, изядах ги и останах без ногти. Идеята е просто да спрете за една седмица. Спрете ли за една седмица, след тази една седмица удрим се лека пила, слага се гела отгоре и забравяте. Оттам нататък продължава само поддръжката на гела, редовно кремове за ръце, мийте чини и пазете просто ногтите си. Отново казвам, аз не съм професионалист, моля ви се, не ми взимайте думата при сърце. Това е това, което направих аз. Това на мен помогна, така си оправих моите ногти, за 15 път ги показвам, този го игнорираме, този конкретно за него, самия пръст съм го прещипвала на врата, нокът е падал и самия нокът е много зле. И колкото и гел да му слагам, гел не се държи върху него и се чупи просто много тежко. Надявам се да ви е било полезно, надявам се и вие да постигнете такъв резултат. Отнеми нерви, отнеми време да свикна, но като свикнете, има да се кефите. Както аз. От вчера не съм спряла да ги гледам.